Здравейте, уважаеми приятели! Аз съм Каролина Дичева, а предаването Фулклорна трапеза. Започва първата ни телевизионна среща за месец април. В първата част на днешното предаване ще ви срещнем виртуално с доцент Елица Стоилова, автор на книгата «Празници и фестивали на храните. Валоризация на локалното културно наследство». Във втората част на днешната фолклорна трапеза ще разположим рубриката «Етнонаходка». В нейното време ще ви представим детска група «Белчинче» към Народно читалище Светлина 1909, село Белчин, община Самоков, художествен ръководител Даниела Георгиева. И така, след като ви запознах с акцентите в това издание на предаването, сега е време и за първото фолклорно изпълнение за днес. Следващите минути, уважаеми зрители, ще ви срещнем с доцент Елица Стоилова от катедра етнология на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Както споменах и по-рано в предаването, тя е автор на книгата «Празници и фестивали на храните. Валоризация на локалното кулинарно наследство». Здравейте, доцент Стоилова! Благодаря ви, че сте наш гост в предаването, макар и виртуално. Вие работите в областта на кулинарните фестивали и тази тема е във фокуса на вниманието и на нашето предаване. Нека първо да споделите какво
провокира интереса ви към тези кулинарни празници и фестивали и кога ориентировъчно се случи това? Ами, първо, че този интерес към кулинарните фестивали е част от вече малко по-широкия профил, в който аз работя, като изследовател на храните и храненето в различни контексти, както към гледна точка на конструиране на национални храни, така и вече в продължение на работа се започвам да се интересувам и от конструиране на локални храни. И някакси логично това ме доведе до кулинарните фестивали, но и те са едно такова много динамично явление, което за последните 20 години много стана все по-глобално и доста мащабно. Моят интерес към тях започна горе-долу 2014-2015, когато те все още не бяха такъв бум и не навсякъде имаше подобен тип случвания. Така че за мен беше интересно защо те започват въобще да се случват, кои са техните организатори, какво седи зад този тип събития, като вече с течение на работата си все повече детайли за тях започнем да търсим. До момента на вашите изследвания, тези фестивали били ли са обект на други учени? Да, от гледна точка на нов тип празнично основопотреби на локалното нематериално наследство и други учени преди мен също частично изследват фестивалите като Райна Гаврилова, Петър Петров, Веселка Тончева, всичките са учени от социалните науки. И наистина и гледат културните трансформации, които се случват в различни населени места, като всеки един от тези изследователи има, бих казала, по-фрагментарен прочит на отделни фестивали, с които се среща и анализира, и също така ги обхваща за един по-такъв ограничен период от време, в който те ги изследват. Така че не, че тази тема е единствено и само разглеждана от мен, но бих казала, че аз се опитвам наистина да систематизирам това, което има до момента като работа на колеги, да надградя някои от техните идеи и също така да представя едни нови прочити, като бих казала, че хората преди мен, учените преди мен, които са в тези фестивали, ги разглеждат малко по-тясно в един локален контекст. От гледна точка на различен вид фестивали, от гледна точка на фестивали в България, но аз по-скоро търся каква е спецификата на тези български фестивали на храните в едни по-глобални контексти на фестивализация, на преосмислено локалното наследство през нелокални политики. Също така и самата си изграждам един термин, с който да могат да обясня такива процеси, като гастролокализъм. Така че мисля, че това, с което моята работа наистина може да бъде полезна, е, че дава една доста по-широка основа, в която и други изследвания биха могли да доразвият и естествено надградят това, с което аз съм започнала. Наистина, моята идея беше колкото се може по-цялостно и по-детайли аз да покажа спецификата на този тип, нов тип празничност, както аз разглеждам. А има ли статистика колко са кулинарните фестивали и празници в България? За съжаление, подобна статистика не съществува. Нещо, което според мен наистина е липса и необходимост. Дори аз като изследовател, за мен беше изключително трудно да достигна до богатото разнообразие от подобен тип празници и фестивали, които има в България. По мои калкулации, искам да кажа, от различни сайтове, в които се качва информация за фестивалите, също така от страницата на самите фестивали, от Facebook групи и още от много разнообразни източници, които някакси промотират, представят тези събития, мога да кажа, че поне преди пандемията те бяха над 140, което говори за една изключително голяма бройка и много голямо разнообразие от места,
които са избрали подобна форма на представяне на техните кулинарни традиции. Мога да кажа, че има един сайт, който също така фигурира и като Facebook група, съдържание от него фигурира и като Facebook група, да може за по-директно взаимодействие между създателите на сайта и различни и учени, и хора, които имат желание да разберат повече за фестивалите, да скажат точно кулинарни фестивали на България. И мисля, че това е една от най-пълните платформи, в които хората, които имат желание да разберат нещо повече за къде, какво се случва, защото имат календар, който може да се следи, да се запознае дали в техния регион, дали в някакъв специфичен, специфичен кулинарен такъв профил, в който те искат да посетят някакъв фестивал или в конкретно време на годината, къде какво се случва. Така че мисля, че това е единственото място, където може да се намери пълна информация, колкото се може да попълна информация за този тип фестивали. Но да, за съжаление, статистика няма, както казах, моя си на 140. Добре, да ни кажете сега каква е предпоставката за тяхното възникване? С какво обяснявате бума на тези празници? Според мен, бума на тези празници може да се разглежда в няколко различни направления. От една страна има едно такова връщане към на интереса към фолклора, към традициите, към различни неща, които ни дефинират не само като българи, но като част от една конкретна локална общност. И това търсене на себе си не през едни национални разкази, а именно през измерването с локалната територия и връщането към тези стари знания, тяхното преоценяване като нещо важно и значимо е едно от първите направления, в които може да мислим, че тези фолклорни кулинарни традиции започват да бъдат и преосмислени и в техния контекст да се търси някакво тяхно представяне, популяризиране през празниците, фестивалите на храните. От друга страна, в такъв по-широк глобален контекст също така има едно преосмислене на локалността, не на глобалната национален наратив, но на локалните традиции, като те се разглеждат като начин да има едно устойчиво развитие, на едно запазване на традициите. И това също така европейски и национални политики, в които България като част от Европейският съюз също така има регионални стратегии за запазване, популяризиране, устойчивост на местните традиции, още да бъдат по някакъв начин комерциализирани. Така че тук и развитието на туризма и на декоративните форми на туризъм, които могат да бъдат и селски, и кулинарен, но в някакъв контекст също така имат за основа употребата на подобен тип събития. Така че това са горе-долу няколко варианти на възможен прочит на тези фестивали, но както аз казах, тяхното многообразие е толкова голямо, че може да има различни фактори и причини тези множество случаи, които да водят и към различни други причини, но тези, които трябва да ги обобщавам, са горе-долу в тези пътуки. Нека сега да изброите няколко фестивали. Ние знаем, че има на млякото, на динята, на лютеницата, на качамака, на баницата. Да ни кажете някои по-любопитни, ако има. Зависи, че са много любопитни, но ще кажа някои, които може би са по-така странно учащи, именно защото ние, за съжаление, ние говорим като българи, не познаваме в много голями детайли разнообразието на нашата кулинария и традиции, но да кажем, има на Кишкека, има на Рилския зелник, на Дърковата баница, има на Грейната ракия, Зелената чорба, има също така на Диният маджун, на Сиверняшката лютеница, на Шарената сол,
напоени детчушки. И както виждате, разнообразието е изключително голямо. Някои от нещата могат да бъдат куриозни, като защо да кажем напоени детчушки има фестивал, но също така и от тези, които ги изброих, има и думи, които дори не разбираме дали е чешкек, маджун. Това са думи, които особено по-младите хора могат да не знаят какво седи зад тях и като храна, и като такава специфична традиционна техника, вече да не е чисто практика, опит, как да се направят тези изделия. По какъв начин вие систематизирате кулинарните фестивали във вашия труд? Няколко различни профила ги систематизирам, като един от тях е първо тематично, на какъв тип храна са посетените. Като тук могат да бъдат разграничени някои различни нива на осмисляне на храната, като технология, или като начин на правене на нещо. Също така като сурови продукти, суровини, от които да бъдат чествани, вие казахте, на гинята, на пъпеша, на царевицата, на чушка на домат, нали? Вече тук може да разграничим по две зеленчуци, които стават символи. И другото нещо на готовите храни, вече на храни, които биват традиционни или се смятат за традиционни за дадено място или за даден регион. Има друго ограничение, което може да бъде направено по градове и села. Дали това е градски тип събитие или е характерно за по-малък тип населено място. Могат да бъдат ограничения също така тези, които се опитват да представят не само един конкретен продукт или суровина, а също така една по-цялост на регионална кухня. Такъв фестивал, например, е фестивал на архивските традиции, кухни. Сега не съм много точно в цитирането на фестивал, но има друг тип такива примери, които се опитват наистина да представят не просто едно конкретно яски, а да изградят една цялостна идея за кулинарните традиции в региона. Може да ги разграничим също така на такива, които са местни или млечни продукти представят, като тук вече повече се мисли в този вариант на трансформираните храни, от как от суровия материал се прави вече нещо специфично. Също така ги разграничавам на такива, които са свързани с морето и с реката, с морски речни продукти, които също така показват на богато климатично разнообразие, но също така и доста богати на кулинарните традиции, които може да има в този регион. Все повече започва да се появи и свързани с етнична кухня, да кажем банатската кухня, нещо, което има свой собствен фестивал. Така че горе-долу това са ни тематични кръгове, в които аз ги мисля, което показва също така и богатството традиция от една страна на българската кулинария, а от друга страна изключително големите възможности, в които може да се интерпретира една кулинарна традиция. Нали, както казах, и като технология, и като суровина, и като практика, и като регионална кухня. Така че, според мен, независимо, че в момента съществуват много различни фестивали, аз мисля, че тенденцията може да е и в тяхното повишаване в брой, в разнообразие. Така че през годините наистина има преосмислене на това какво е важно и значимо кулинарна традиция, като започва да се включва също така и некултивирани растения, и растящи гъби, да кажем празник също така и на ливурдата. Виждаме, че наистина изключително богати са като подвидове и типология. Това също така могат да се типологизират и по това, кой ги организира. Дали това са читалища и местни жители. Дали това вече е една такава инициатива, идваща от общинско ниво и е част от регионални политики. Дали зад организирането и идеята на тези събития не застават частни бизнеси и предприемачи, защото по някой път, да кажем, както е в Главноряховският Суджук фестивал, там става вече една по-сериозна бизнес инициатива. Така че наистина има много различни
пътища, по които да бъдат типографирани, а отколкото се мога, вървя по всеки един от тях и представям различните специфики на тези фестивали и подвидове, които може да бъдат дефинирани. А сега имам такъв въпрос към вас. Имате ли си любим кулинарен фестивал? Моят любим кулинарен фестивал съществува и той е такъв от една страна, защото това е случая, с който аз съм най-добре запозната, но аз съм най-добре запозната с този фестивал, защото наистина мисля, че той има едно изключително динамично развитие и постоянно променя своята форма и надгражда и смислите, и значенията, и програмата, и посланията, които отправя. И това е фестивалът на чушка домата в Куртулуконаре. Така че неговото по-кратко название Куртулуконаре фест. Мога да кажа, че това е един от най-стабилните и един от старите фестивали, смисъл вече с дългогодишна традиция фестивал в България. Самите организатори са читалището в Куртулуконаре, като мога да кажа, че те с годините се умяват да издадат една изключително стабилна и много разнообразна партньорска мрежа, както вътре в самото населено място, така и в цяла България, дори бих казала, в международен контекст. Добре, каква е ролята на тези празници в живота на местното население? От една страна, тези фестивали, празници на храните са един нов тип празничност, която е базирана не на някакъв традиционен обичай. Това е нещо, което самите хора генерират тук и сега. За последните 20 години, както стана ясно, този тип събития започват да бъдат популярни, така че това е начин ти да, нарики, общността да преосмисли своята принадлежност към територията. И тя вече се измерва не с историческия разказ, той не факт става значимо, добавено, освен всичките други начини да се свърши с една територия, също така и кулинарията, храната, старите или по-специфичните за региона, технологии за правене на храна, за отглеждане на растителни и животински, да, за отглеждане на животни и на растения, също така на специфични сортове. Така че това е начин тези общности да преосмислят себе си през кулинарните традиции и през храната също така да намерят една загубена гордост в това какво е селото. Така че от една страна, според мен, подобен тип събития задават една такава местна гордост, че има нещо специфично, нещо особено, нещо, което ги прави тях различни, по-специфични, важни и кулинарната, но и събитийната карта на България, защото не е в един по-широк такъв международен контекст на кулинарните фестивали и празници. Така че, според мен, едно от нещата, които донасят на населените места тези събития, са възможност те да покажат какво е специфично за тяхното населено място, какво е интересното, оригиналното, мога да кажа, нали, претенции за автентично, за традиционно, за запазване на такива стари традиции, така че това наистина пак е в този контекст на гордост. Мога да все повече започват да се използват тези фестивали като начин за един нов поминък. Друг аспект, който може да гледаме тези фестивали, е също така тяхното значение за развитието и на туризма, но също така и на нови бизнеси и на странично допълнителна заетост, която е свързана с производството на определени храни или на ангажиране в туристически дейности. Така че наистина от една страна този тип събития спомагат за преосмислене на мястото и на изграждане на гордост за това, че тези хора, които представят на кулинарна традиция, са наследници на нещо знаково, интересно, различно. А от друга страна, наистина, мисля, че в
ако те продължават да бъдат по-устойчиви, те започват да имат и този потенциал за развитие на самото място, вече и по в един комерциален аспект, не само в културен и Каква е вашата прогноза за фестивалите? Ще бъдат ли дълголетни те? Ще има ли нови, особено след като приключи тази пандемия? Да, мисля, че вече те се доказват като стабилна нова форма на публични колективни чествания. Все повече започват да бъдат ангажирани нови участници в гледна точка на това, кой става организатор и един генератор на подобен тип събития. Мисля, че особено с едни такива национални политики в контекста на районирането на туристически региони, все повече общински и локални политики ще има в контекст на развитие на подобен тип знакови тематични събития за определени туристически региони. Вероятно, може да се работи и в посока на вече на изграждане на по-такава национална стратегия за промоция на България, също така и като кулинарна и фестивална дестинация, така че аз виждам наистина много, много сериозен потенциал в тях и в това да се развиват. Мисля, че все повече малки бизнеси, производители на регионални, на фермерски, на зеленчуци, хранителни продукти, също така ще става част от организирането на подобен фестивали. Миналата година по инициатива на производителите на зеленото сирене в Черновик се случи и първият фестивал на домашната българска сирена, който показва наистина, че един нов тип актьори или един нов тип организатори започват също така да мислят в посока на организиране на подобен тип фестивали. Моята прогноза е на базата на това, което за последните 10 години аз наблюдавам като някакви тенденции, че наистина това ще остане един такъв стабилен формат на представяне на кулинарна традиция в България. И също така, че те ще се променят и развиват и еманципират много повече. Така че не само да бъдат и такива колективни празнувания, но също така да имат и едни по-сериозни ангажименти към развитие на местните територии и на наистина на даване на поминък и на смисъл да се живее в селото и да се запазят едни традиции, стари занаяти, да бъдат допръщани, но да бъдат също така и адаптирани към новите условия и да стават възможност за поминък на хората от различните региони в България. Благодаря ви за това интервю и ви желая успех по проектите, по които работите. Запазвам си правото на още покани към вас за участие в предаването и силно се надявам следващия път да бъде присъствено. Благодаря ви много. След интервюто ни с доцент Елица Стоилова, сега, уважаеми зрители, следва танцово изпълнение. Веднага след него ще се видим в рубриката Етнонаходка. Thank you.
Планински събор Балканфолк. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията. 10-ти балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисаря България. 2-6 юни 2022 година. Стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма, ще представят фолклора на Балканите. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2022 година очакват победителя в надпреварата. Заповядайте! Уважаеми телевизионни приятели, вече сме в рубриката Етнонаходка, което означава, че предстои да се докоснем до автентичния фолклор на България. Днес главни героини в рубриката ни са момичетата от детска група Белчинче към Народно читалище Светлина 1909, село Белчина, община Самоков. Съставът им е сред отличените в миналогодишното издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Репертуарът се състои от стари самоковски песни, които младите певици заучават от своята ръководителка, госпожа Даниела Георгиева. Днес тези песни ще звучат в нашето предаване. Затова ви съветвам да останете с нас и с група Белчинче и индивидуалните изпълнители към състава в следващите минути. Вечером темна ми магла тия не ти гяволе и смагла две девойки тия не ти гяволе двете се Първо искам да ви поздравя за прекрасното представяне на сцената в град Хисаря. Заслужени награди. Доволни ли сте? Да! Какво е за вас този приз, който вече държите в ръцете си? Много голямо признание, за което благодаря. Още повече, че ние тази година малко по-необичаен начин, кога репетирахме, кога си почивахме, но децата са много мотивирани, много отговорни и въпреки трудностите успяхме да се подготвим с нов репертуар, с който да се явиме на деветото издание на Жива вода. Толкова много таланти ли има в Белчин?
Те са в Самоков, но има някакъв корен в Белчин и сме към читалището в Белчин. Но иначе репетираме в Самоков. Така че имаме таланти в Самоков, да. Разкажете повече за репертуара, който представихте тук и начина на изпълняване на тези песни. Аз изключително се стремя да изпълняваме песни от нашия регион, Самоковския регион, като я събирам, винаги когато чуя нещо, събирам, поднасям на децата, те избират от материала, който аз ще им поднеса, кое ще им допадне и него научаваме. Hey, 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 hey,
е специфичното при изпълняване? Ами тези секунди, трудно се изпълняват тези секунди, но знаете ли, с времето, независимо, че са и по-мънички, те свикват с това звучение и търсят по този начин да звучат. Тези провиквания, това разтрисане на гласа, което си е характерно за нашия регион. Има много орнаменти, които са специфични и при нас се пее много силово. Наистина трябва много открито, много изнесен да бъде гласа, много добре да се чува текста. Всичко е в комбинация. За тази година това участие кое е поред? Първо. Имаме още едно, което ще бъде юли месец. И после ще видим какви други възможности ще ни даде през лятото, за да участваме. Много се радвам, че и тази година успяхме да се видим тук в град Хисаре. Надявам се, че си тръгвате с добри впечатления от шампионата и, както виждаме, с много награди. До нови срещи и още успехи през това фестивално лято. Благодариме. Аз искам да благодаря за перфектната организация, която имаше на фестивала. Всичко е точно, ясно, направено, разчетено по време, което улеснява всички участници. Благодарим ви. Успех! Бае плът не дойде, ние лепне маме, ни Бае, плът не дойде, ни е леп не маме, ни вода студена, ни сенкя дебела. Бае, пущи мене, я че леп донесем. Жени, жени, дойне, още пладне нема. Кога пладне дойде, нивата полега. Нивата полега, сърпа почернева. Кога
Приближава края на днешната ни среща, но вие се чувствайте поканени да бъдете наши зрители следващата седмица. Очаквайте ни! За днес, довиждане, приятели!